Сега ще сложим пакетите. Това искаш ли да ти го... Още да ти го изпробвам или то да се стои естествено така? Добре, може в малко да го изпробвам. Или да го загладя по-скоро? Не забърза. Ние виж, даже щяхме да го постригваме едното, но те май се оправиха, нали? Да. Преди искахме да го постригваме на пробната. Това само се... Да, идеално. А сега ще разпределя. Колко общо буркети имаме? Два. Тук още две и тук тези цветенцата са две, иначе добре. Разбрах всичко. Дай. Ще да влиза. От ластицата. Чакай, ще кача малко нагоре. Добре, не е очи на нея. Аз имам принцип. Отзад малко да подчертаем. Ще се вижда панделата. Сега да му направи първо тангула. Направи му, оправи му нулите и после отгоре ще приливаш. И бретона там с ножицата ще приливаш повече. Малко, не знам какво се Все пак снимала. за сватба трябва да сме шукар. Чакай да звънна. Сега ако си сложиш. Той не е ли? Ти нали му звънна? Чакай тук малко да слагам. Ай, сега толкова. Ти пак. Дали трябва да сме шукар?